Не знам какъв е този късмет на Димитринка. Видяхте нейното волно съчетание с Везе, с която започна не само тя борбата си за европейската титла, но започна и цялото състезание днес. От 26 финалистки да й попадне пак жребий с номер първи, не е особено облагодетелствано от гимнастическата съдба това момиче. Но игра без грешка 9725. Паскуал, девета поред от финалистките до този момент. Най-висока си остава оценката на Димитринка. В индивидуалното класиране вчера Каролина Паскуал с 8-ми резултат има големи шансове за медал.